Какво каза да си ходим? Не е казал, иска да си ходим, иска бубата от колата. Какво искаш, Ана? Ето вижда се качи. Иска бубата от колата, не иска колата. Какво искаш? Ето колата, виж кой е днес. Това ли искаш? Ето чу ли? Не е бибата. Какво чу? Ти какво разбра? Това е тази кола. Да. Е? И какво значи това? Да си ходим. Така. Какво в колата? Сока не е в колата, сока е в стаята. Айде, ела да отидем, иска да отидем да ябат. Ела да отидем при Яна, хайде. Айде, да ги настигнем бързо. Качи, аз ще я повозя. Ето е колата, да.